Ако? Абе, дени ga nema. Само вода ми ти. Абе, колко вата е твоят звук? Нямам пъм, не пишу да. Много вати. Вати на камерата съм. На Оливиерчо бил много як. Не, Оливер. Ами колко вата е това? 600 вата бил, стварно. А пишу е ли? Jako po to. Malo po zadnjim govorom, pozvao se. Evo ga, ajde. Ajde, pokoj. Frlji ga po sije. Къде от Либокът? Удави се, бе! Удави се, бе! Спаси да бе, дето удави се, бе! Не се удави. Не бе, може да ga grč svatilo. А, да, удави се! Тръжи, бе! Абе, тръжи! Иди спаси го! Удар, своли, бе! Ебе, не може ги извади. Не може. Не ги извади да те извади. Пътяка не знае да пива. Мой по мене. Але за толкова е длабоко, бе. Па дълбоко е, 4 метра е, човек. Не, бе. Абе 4 метра е. И че първият на Бран, он и не може да пива. На Бран да пива. А камо бърза помощ, бе, няма ни бърза.